това е тази непристъпна страна на Закинтош, острова Закинто, която е пълна с пещери, с тръмно спускащи се брегове направо в морето. И до няколко минути предполагам наближаваме култовия плаж на Багио, или както на английски се знае, Shipwreck Beach, който е лицето на и на острова, и на гръцкия турист. Прекрасно как планините се спускат направо в морето. Повече от тия плажове са достъпни само към морето. Те са два са такива закътани. Трябва да дойдеш с лодка, да се вземеш и да си имаш, за да можеш да се спустиш като плаж.